заветите на Левски. Революцията не може да се внесе отвън. Тя трябва да се подготви на мястото, където ще стане. Ненавиждал насилието, но приел необходимостта от него. Посвещава живота си на революцията. Бил дисциплиниран, скромен, мислеща личност, в състояние да приеме подчинение и да бъде неумолимо решителен, когато потрябва. Където и да отиде Левски, хората жадно го слушали и му се доверявали. За около 2 години създава подмолно движение от над 200 комитета. Държава, държава. Със своя полиция, поща, архив, бюджет и система на отчет. Статия във вестник Свобода от 1870 година. Че и ние сме хора и искаме да живеем човешки там, дето живее българинът, България, Тракия, Македония. Ще имаме едно знаме, на което ще пише свята и чиста република. Революционните работници трябва да са разсъдливи, постоянни, безстрашни и великодушни. Аз съм посветил себе си на отечеството още от 1861 лето, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Моето очакване на народните предатели е признателност и чест към тези, които подпомагат освободителното дело. Изборът е един черно робство или злато свобода. Българско не ще има цар, а народно управление и всеки му своето. Всеки ще си служи по вярата и законно ще се посъди като българинът, така и турчина и прочее. Свобода е чиста република, в която не съществува равноправие на народностите, свобода на съвестта и вероисповеданията и равенство пред законите. Ние не гоним турския народ, не вярата му, а царят и неговите закони, турското правителство, което варварски владее не само нас, но и самият турчин. Суровата действителност няма власт върху мъгъстия дух на апостола и затова той винаги запазва пълно спокойствие в най-тежките изпитания на своя живот. Думи на Ботев. Приятелят ми Левски, с когото живеем, е лице от характер, когато ние се намираме и в най-критическото положение, то той и тогава си е такъв весел, както и когато се намираме в най-добро положение. Студ дърво и камък се пука, гладни от 2 или 3 деня, а той пее и все весел. Вечер, турдето, стелегнал, той пее. Сутринта с том се отвори оците, пак пее. Колко ти да се намира с отцайност, ще те развесели и ще те накара да забравиш всичките тъги и страдания. Приятно е човеку да живее с подобни личности. Чисто народния мъж дава всичко, па и себе си ще жертва. Мамо, мене ме призовава народният глас да се претека на помощ на поробеното ми отечество. Затова аз не мога вече да изпълнявам духовната си длъжност и сега се отказвам от нея. Вземи косата ми, скрия съм тъга си, защото аз се отделям от тебе. Когато чуеш, че съм загинал, да я извадиш, за да се обее и погребе вместо мене, защото може би ще останам необяд и непогребан. Ако се бием с турците, само за цар, то сме турци. И сега си имаме султан. Нам трябва не господар, а свобода и човешко равенство. Ами каква служба ще вземеш тогава? Питат го селяни. За ерпадата си най-първата служба? Никаква, отговори Левски. Ще ида в други поробени народи да правя това, което правя тук сега. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си. В общото настроение на революционното движение преобладавали радостта и оптимизма. При всяко посещение на Левски в град и село, комитетските събрания завършвали с веселия и песен. Ценности на Левски. Честност, безстрашие, преданост към вярата и отечеството, решителност, тактичност и обигранност. Писмо до Панайот Хитов. Дай Боже съгласие и любов първо международните ни главатари, пък име българско нека е войвода, до край нека бъда твой брат и байрактар, ако си с нас до смърт. Писмо до Каравелов от септември 1872 година споделя как е принуден да върши всичко сам, тъй като е преследван от турците. А при една грешна стъпка от страна дейците, революцията ще бъде компрометирана. Защо трепериш, дядо Попе? Бъди по-як. То се знае. Ние ще мрем. Ще мрем всички, но ще освободим България и децата ни ще добруват. Обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй мило плачеш? Гарване и ти, птица проклета, на чий гроб там тъй грозно брачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи,
Там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над граче грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полята. И студ, и мраз, и плач, безнадежда, навява на теб скръб на сърцето.